Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес навлизаме отново в света на супер бюджетните неща. Искам да ви представя една от най-евтините, но и най-стабилни гейминг мишки на пазара, тази на Canyon. Ако за първи път ще влизате в PC игрите, това е една страхотна стартова позиция. Модел на тази мишка е, трябва да го прочетем, защото знаете, че те обичат дългите имена, CND SGM 4E. Но има и съкратено име, което е Tantive. Ей, най-накрая се усетиха. Преди да пристъпим към анбоксинга и ревюто, искам да ви напомня за супер яката игра, която организират от Canyon и раздават над 1000 награди. Включително и 3 дрона DJI Mavic Air, които са доста добри, както знаете. Това, което трябва да направите е много просто. Да си купите нещо на Canyon и да регистрирате касовата бележка от линкчето долу в описанието. Покупката ви може да е за 2-3 лева, като автоматично ще участвате за 1000 награди. Но ако покупката ви или покупките ви са над 15 лева, влизате и в томболата за тези 3 красавци. Така че може да действате. И между другото, тази мишка тук струва 17 кинта, така че е на границата. Ако си я вземете нея и регистрирате бележката, участвате освен за 1000 награди и за това бебче тук. Давайте сега да махаме дрона, защото искам да се залавяме с анбоксинга на тази мишка и да видим какво ви очаква в кутията. Така, разглеждаме, знаете, Canyon са прославени с страхотното съотношение между цена и качество. Даже имаме и прозорче, което може да надникне това, което очаква в самата кутия. Но, хайде да отваряме ние и да видим какво имаме вътре. За целта вадим моята ножка, която сте ми подарили вие всъщност. И нека да започнем отварянето. Сега, знаете, че аз малко прибързвам винаги с тези лепенки и срязвам ту кутии, ту пластмаси вътре. Обаче, това е положението. Когато анбоксвам, съм супер ентусиазиран, просто обичам това. Забравихме една. Обичам това, което правя и да се занимавам с техника като цяло ми е много от хобитата, много обожавам техниката. Затова се радвам, че The Clashers има части техническа с анбоксинг и с ревюта, за да може да се наслаждаваме на все повече и повече технологии. Така, хайде сега обаче, да, естествено, скъсах малко кутията, но това съм си аз, хора, вие си ме знаете. И за първи път вадим Canyon Gaming, ще да кажа, Canyon Tantive. Заповядайте да видите и вие. Тук какво имаме? Интересни работи, както винаги. Тя е естествено опакована с още защитни фолия. Имаме стикер. Да, виждали сме ги в другите им продукти и така нататък. Имаме, знаете, какво правим с Quick Start гайдовете. Оставаме тук да се вижда за красота, защото сега време е да изкараме от кутията и втората и кутия. Всъщност всичко е толкова добре слепено, че направо е трудно. Ей хора, между другото, тя е с това покритие гумен, от което обожаваме всички, където всички себеуважаващи си гейминг мишки всъщност го имат. Но нека да видим сега кабела. Това ми е най-приятното. Дупки, къде трябва да промусваш кабели. Така, оставяме на бюрото и за първи път, да ви кажа честно, покритието веднага се усеща. Просто обожавам мишки, които са с това леко гумирано покритие. Вие го знаете със сигурност. Всъщност само ето тази част е гумирана. Тук си имаме пластмаса стандартно. Копчетата се чува добре. Хайде да ги чуем още в анбоксинга, да минем през това. Малко ASMR. Това са главните бутони, DPI бутоните и страничните. Те са най-шумните, а скрола едва ли се чува много. Чува се стандартно, нормално. Така, като тегло, доста добре, усеща се в ръката добре, но аз искам да я тествам с игри, да видим как ще се справи, затова хайде да продължаваме с ревюто. Започваме ревюто с външните показатели на тази мишка и да ви кажа честно, ако я гледам на някоя витрина, бих и дал доста по-висока цена. Имаме познатото черно гумирано покритие, което се нарушава от интересни лакирани ленти. Това, което ми харесва тук е, че формата е ергономична и пасва както на десничари, така и на левичари. Имаме и стандартния брой бутони за всяка една съвременна гейминг мишка. Свързва се с компютър чрез текстилен кабел и USB. Техническите спецификации също са интересни. Имаме висококачествен оптичен сензор, който е Sun Plus и е способен на 4800 DPI. Може да започнете от 800 и на стъпки по 400 до максимума. Респонс рейта е 125 Hz, което няма да се лъжем не е особено добре, но все пак говорим за бюджет.
Теглото на мишката е фиксирано на 250 грама, което я прави малко лека. Бутоните на мишката са общо 7 на брой и лесно могат да се програмират от софтуера. Има възможност да нагласяте и макрота. Когато сте готови с настройките, може да запазите профилите си на самата мишка, което е супер удобно, ако сменяте игрите или пък компютрите. Естествено, не можем да минем и без LED подсветка. Просто е задължително. Скрола, копчетата за DPI и логото на мишката са осветени в познатия за марката оранжев цвят. Аз направих няколко игри на Apex Legends с нея и да ви кажа честно, си се справяше доста добре. Пуснах си на 800 DPI и беше супер. Разликата в респонс тайма не е видима с просто око и трябва да се тества допълнително, но аз си играх спокойно и нямах никакви проблеми. Мишката си стоеше добре в ръцете, удобна е, а покритието е направо супер. Да ви кажа честно, аз съм направо учуден как мишка за 17 лева ще се държи толкова достойно. Да, знаем, че Canyon са в бюджетния сектор, ама чак пък толкова наистина не е реално. Сега минаваме към субективната ми рубрика 3 хубави и 3 лоши неща за продукта, който разглеждаме, като винаги имаме предвид и цената, на който се продава. За тази мишка мога да кажа, че ми харесаха покритието, удобството и кабела, че е текстилен. От негативната страна, времето за реакция е малко множко и да ви кажа честно, за моя вкус идва лекичка. Отделно, натисканията на самите бутони са малко шумни. Ако ви е харесала тази мишка и не ви се дават много пари, се отправяме към сайта на Ardes, където може да си я вземете само за 17 лева. А и не само. С промокода TheClashers ще си осигурите още 5% допълнителна отстъпка. А отделно, като регистрирате бележката, участвате и за 1000 награди, както и 3 дрона. Това си е направо оферта. Преди да затворите това видео, не забравяйте да изпраскате по един палец нагоре, ако то ви е допаднало, а и също абонирайте се за канала с камбанка, да не вземе да изпуснете някой бъдещ епизод на анбоксинг и ревютата. Аз също ви информирам и за доста промоции и готини томболи, както знаете, така че действайте. Чао от мене и до нови срещи!